наближава 1 ноември. Да, родния празник на нашето училище. Да, Райно Попович е нашия родител. Ние не знаем много за него. Как да научим повече? Сетих се! Да отидем в градската библиотека. Там ще научим повече. Искате ли? Да! За първи път Денят на будителите бил отбелязан в 1922 година. Карло Райно Попович създава семейство и свое потомство. Единствен син Теофан Райнов и 4 дъщери Мария, Ана, Екатерина и Елисавет. Училището в Карлово възникна 1810 година. Ученици са Георги Раковски, Ботю Петков, Евлоги и Христо Георгиеви. И Васил Левски. И Васил Левски ли? Да, така пише тук. Какъв ученик е бил Левски? Да отидем в музея, там да разбирам. Вярно ли, че Васил Левски бил ученик на Райно Попович? Какъв ученик е бил Васил Левски? Да, вярно е. Важно е обаче да отбележим, че Райно Попович е бил учител на Васил Левски по църковно пеене, докато своето основно светско образование той получава в класното Карловско училище при Христо Поп Василев. Иначе Васил Левски всяка седмица в определен ден е ходил при Райно Попович, за да може да развива своите певчески умения. А какъв ученик е бил Васил Левски? От информацията, която има запазена, може да кажем, че Васил Левски е бил един дисциплиниран, винаги добре подготвен и редовно присъстващ на уроците ученик. Дори е бил много познателен, защото със своите знания той е помагал на по-малките ученици. А в частност, при Райно Попович може да кажем, че той е описан от дъщерята на самият учител като един много срамежлив ученик. Когато е пристигал за урок, той никога не е влизал директно в класната стая. Първо е изчакал всички ученици от предходният урок да излезнат и чак тогава е влизал. Или ако е отивал по-рано, е потропвал лекичко по стената на класната стая или е издавал някакъв шум, за да може да разбере учителят, че той е пристигнал. И Райно Попович, познавайки колко срамежлив е бил Васил, е излизал и го е поканвал да влезе вътре в класната стая. Може да кажем също така за Райно Попович, че е бил един много добър педагог, защото той е един от първите хора, които са установили, че Васил Левски не е бил много подходящ за духовен слушател, защото може би още тогава, като по-млад, го е влечало революционно дело. Защо Васил Левски е посещавал домът на Райно Попович, когато е станал революционер? Ами може да кажем, че Васил Левски посещава домът на своя бивш учител, защото го приема за едно сигурно убежище, на което може да се върне в момент, в който е бил издирван от османските власти. Защо това е така? На първо място ще кажем, че в този дом вече е живял доктор Киро Попов.
който е бил съпруг на най-малката от дъщерите на Райно Попович. И те, след като се женят, започват да живеят в бащиния дом на Елисавета, както се е казвала дъщерята на Райно Попович. Доктор Киро Попов от своя страна е бил изключително добър другар и съмишленик на Васил Левски в неговата революционна дейност. И поради тази причина Васил продължава да посещава домът на своя бивш учител. Друга причина е синът на Райно Попович, Теофан Райнов, който е бил съвременник на Левски. Били са вероятно и другари още от най-ранна детска възраст и го подпомага, макар и в по-ранните години на неговата революционна дейност. Как е помагал Теофан Райнов на Васил Левски в борбата за освобождение? На първо място трябва да кажем, че Теофан Райнов е голям карловски гражданин, общественик, политически деец и, разбира се, революционер. Той е един от хората, които през 1869 година в Букурещ учредява Българския революционен централен комитет, на който, разбира се, на това събрание присъства и самият Васил Левски. По какъв начин той му помага? Интересното за Теофан Райнов е, че той е известен като един от тайните агенти на османските власти. Те са го наели, за да им подава информация какво се случва сред революционните дейци и по какъв начин те възнамеряват да освободят българските земи. Той обаче много умело се възползва от своето положение и вместо да дава информация на османските власти, прави обратното. Подслушва османските власти и докладва на българските революционери какви са действията, които османските власти кроят срещу българските революционери. Също така, парите, които са му давали от Османската империя за това, че той шпионира, той, разбира се, не го е правил наистина, той ги е отклонявал и ги е използвал за нуждите на българските революционери в Букурещ. А това е къщата на Райно Попович. Ето тук са учили децата. Първо са се учили да пишат върху пян, после да пишат върху дъска. И накрая всички са се научили да четат и да пишат. Знаете ли какво празнуваме на 1 ноември? На 1 ноември празнуваме Деня на народните будители, които са дали голям принос за развитието на културата, на образованието на българския народ. Разбира се. Деня на народните будители. А няколко будители може ли да ни изборите? Христо Ботев, Иван Влазов, Райно Попович. Като да речем Райно Попович, Васил Левски от този град, Христо Ботев от този град, защото е грешно, че е роден в Калофер. Ботев е роден в Карлово, имам неопровержими доказателства за това. А какво знаете Райно Попович? Райно Попович, той е народен будител, има ли училище тук, при него се е учил Раковски, други такива възрожденци, които имат своя принос за развитието на културата, на възрожденския дух на българина. Васил Левски е бил ученик на Райно Попович. На Васил Левски е преподавал по църковно пеене. Браво! Не знаех. Ето сега научих нещо ново. И не забравяйте, учението е по-силно от златото, по-многоценно от слънцето.